Здравейте в тренировка номер 2. Днес фокусът е върху коремните мускули. И ако си мислите, че ни чакат стотици коремни преси или тежки планкове, нищо такова няма да правим. Днес ще работим умно. Коремната област не е просто за плосък корем или плочки. Тя е основата, която държи кръста и ни помага да се движим без болка. И целта ни днес е да научим коремните мускули да се включват правилно, без да натоварваме излишно врата или долната част на гърба. И днес няма да имаме нужда от оборудване. Упражненията са изключително лесни и щадящи. Изпълнявайте ги в темпо, което е удобно за вас, и ако имате нужда от повече почивка между упражненията, вземете си я. Започваме с загрявката, като заставаме стабилно на двата крака. Първото упражнение са кръгове с главата, като ще направим 5 повторения в едната посока и 5 повторения в другата. И 1, 2, 3, 4, 5. Сменяме посоката. 1, 2, 3, 4, 5. Продължаваме с рамената, кръгове. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Навеждания в страни. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Продължаваме с кръгове от тазобедрените стави. Вдигаме коляното високо, описваме кръг, стъпваме в страни и сменяме с другия крак. Отново 10 повторения. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Хващаме ръцете пред гърдите и усукваме ляво и дясно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, още 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Подготвям таймер и продължаваме с следващата част от тренировката. И така, заемаме стабилна позиция с краката. Винаги отваряме горе-долу на ширината на тазобедрените стави. Ако краката са събрани, тази позиция не е стабилна и не ви позволява да изпълнявате упражненията правилно. Отваряме краката, поставяме ръцете зад главата и започваме да навеждаме напред, като държим гърбът изправен. И връщаме. Едновременно с това изнасяме седалището назад. Държим гърбът и се навеждаме до там, докъдето се чувстваме комфортно, докъдето са ни възможностите в момента. Хубаво, с гърдите напред. Не захлупвайте рамената, не закръгляйте гърба. Хубаво. Далече напред, а седалището назад. Оставаме в същата позиция с ръцете и започваме да вдигаме единия крак, като събираме лакът с коляно и сменяме ляво и дясно.
Отново напомням, изпълнявайте в темпо, което е удобно за вас. Може да е по-бавно. Сваляме едната ръка на кръста и започваме навеждане в страни. Връщаме и лакът коляно, като изпълняваме само на едната страна. Вдигаме коляното толкова, колкото се чувстваме добре и комфортно. Така че да не смачкваме тялото. Сменяме същото на другата страна. Започваме с ръцете сгънати от лактите близо до тялото. Усукваме и опъваме ръката по диагонал надолу към постелката. Сменяме ляво и дясно, като леко усукваме тялото. Ляво и дясно. Отново се уверете, че сте заели стабилна позиция с краката. Така че да се чувствате стабилни. За следващото упражнение вдигаме единия крак и с противоположната ръка се опитваме да докоснем петичките или някъде, където ни е удобно под коляното. Сменяме ляво и дясно. Отново държим гърбът изправен. За следващото упражнение ще легнем долу на постелката. Краката са сгънати и започваме да вдигаме един по един, като насочваме коляното към гърдите. Един по един.
Вдишаме равномерно. За следващото упражнение поставяме дланите под седалището и вдигаме краката сгънати на 90 градуса и започваме сега един по един с пръстите да докосваме постелката. Сваляме един по един. Стремим се колената да не отиват върху корема, а да останат напред на 90 градуса. Ако разбира се ни е много трудно, може лекичко да ги придърпате по-близо към вас. За следващото упражнение опъваме единия крак и противоположната ръка. Вдигаме крак и ръка, събираме ги и бавничко връщаме в изходно положение. Вдигаме енергично, по-бавничко връщаме. Сменяме същото на другата страна с другия крак. Прекрасно, оставаме в тази позиция да отпуснем малко кръста и коремните мускули. Отваряме ръцете малко по-широко в страни и започваме да отпускаме колената ляво и дясно. Просто ги отпускаме, не ги насилвайте. 10 повторения. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Прекрасно. Издигаме се и се изправяме бавничко, без да бързаме, без да правим резки движения. Кръстосваме едната ръка пред тялото, хващаме с другата. Да отпуснем, ако се е събрало напрежение във врата и в раменния пояс. Дишаме равномерно, сменяме зад главата. Вдишвам, издишвам. През носа вдишваме, през устата издишваме.
Сменяме другата ръка. Зад главата. Отваряме двете ръце в страни, дланите сочат напред и усукваме отново без да насилваме ляво и дясно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Това беше тренировката за днес. Очаквам ви в следващата.